Ла Лига връща ретро екипите за 31-ви кръг на първенството. Да, това е факт и ще видим иконичните фланелки, носени от големи легенди. Ето сега на тази снимка виждаме Ламин Ямал, но всички някак си спомняме за Роналдо Назарио, или по-познатият на всички в България дебелия Роналдо. Ами тази фланелка на Реал, като я видите, не си ли представяте Роберто Карлош? Като фен на Барса ви го казвам честно, бих си я взел да имам тази фланелка. Няма да я нося естествено, защото съм от другия камп, но красота, изящество, даже е по-добра от сегашният екип на белите. Напишете в коментарите, нямате ли търпение да видите Реал Мадрид в тази екипировка? И като за последно естествено, няма катарци, няма араби, само Spider-Man 2 като спонсор на фланелката на Атлетико Мадрид. Ето тази красота е една класика, която всички помнят, всички знаят, всички боготворят. Нямам търпение да видя как тя се завръща, естествено, в 31-ви кръг на Ла Лига. Очакваме с нетърпение да видим дали в другите първенства ще последват примера на Ла Лига. Примерно в Висшата лига би било уникално, или в серия А, където класиката и ретрото са нещо наистина на мода. Освен големите отбори, които ви показах, всички други в първенството ще се върнат към миналото. Валенсия, Селта Виго, Валедолид, Райо Валекано, Бетис и всички останали, които знаем и с нетърпение чакаме да видим как ще се потопят в миналото. Миналото, за което всички така мечтаем и знаем, че никога няма да се върне, но си спомняме за него с усмивка и с носталгия. Приятели, последвайте за още видеа и новини и естествено напишете в коментарите в кое първенство искате да видите ретро кръг. 31-ви кръг ще бъде ретро в Ла Лига.